издадена първата българска книга, наречена Абагар. И знаете ли какво е посланието на края на тези 5 страници, от които се състои книгата? Да си я носим в себе си като амулет, като заклинание, като нещо, което да ни закриля и да ни носи успехи. И сякаш Филип Станиславов, съчинил тази книга, е знаел това, което ще ни обедини, и един ден отново ще накара всички, които празнуват този ден от минали времена до безкрая, до когато има България, да си спомнят за това, че знанието е най-важното нещо в човешкия живот. Бих искала, скъпи ученици, да ви кажа следното. Учете се и останете в България, мили деца, защото тя има нужда от вас. Бих искала да се обърна към вас, скъпи колеги, и да ви кажа: зная, че ви е трудно, зная, че заплатите ви не са толкова високи, колкото бихте искали. Те никога не са били толкова високи, колкото ние бихме искали. Раздайте себе си, защото тези прекрасни създания, вперили очи във вас, чакат да ги пригърнете, да ги преласкаете, да им кажете колко много ги обичате и че ще дадете всичко от себе си, за да ги научите. А вие, скъпи родители, обичайте и децата си, и учителите им, защото всички заедно ще успеем. На добър час на всички! Давам думата на госпожа Надя Кантарева, директор на Националното издателство за образование и наука Азбуки. До госпожа Веселина Тонева, директор на 11-то СОУ Константин Константинов, Сливен. Госпожо Тонева. Уважаема госпожо директор, на вечерието на новата учебна година поднасям от свое име и от името на колегията на Национално издателство Азбуки при Министерството на образованието и науката най-искрени благопожелания за успех. Новата учебна година е преломна за българското образование. Промените, разписани с една цел – повече млади българи да могат и да знаят, няма да бъдат постигнати без човешкия фактор. А това са педагозите, които, убедени сме, са на своето място. Позволете ми чрез вас да им пожелаем да останат верни на своята просветителска мисия, без която модерна България би била невъзможна. На добър час от името на екипа на Национално издателство Азбуки, Надя Кантарева. Приветствие на госпожа Татяна Петкова, областен управител на област Сливен. Уважаеми учители, родители, скъпи ученици! Изключително ми е приятно в този ден, първият от новата учебна 2016-2017 година, да бъда сред вас за откриване на учебната година. Скъпи първокласници, най-развълнуваните, може би, сте вие. Предполагам, че изпитвате трепет, вълнение, очаквания от това, че вие за първи път прекрачвате прага на едно училище.
Аз също като вас се вълнувам страшно много, защото и аз 34 години съм била сред ученици. Много ученици, вие от останалите класи през тази учебна година много търпение, труд и воля, за да постигнете високи резултати. Уважаеми учители, скъпи мои колеги, това, което искам да ви кажа, че се прекланям пред професията учител. Искам да ви пожелая много сили, много упоритост, защото всички са вперили поглед във вас и разчитат вие, екипите на училищата, съвместно с ръководството, да реализирате новите държавни образователни стандарти и новият закон за предучилищното и училищно образование. Пожелавам ви търпение, сила и воля, за да постигнете добри резултати. Голямата слънчева сграда от нашата песен и ти, училище почваме с радост, с нови, прекрасни мечти. Другарче с ръка загоряла, ми носи цветя от пирин, гласът на учителя Гали достига последния чин. След дългата лятна почивка следим урока в захлас, другарска и топла усмивка изгрява на целия клас. И като ято залетеш незбрани, сърцата лудо бият в този час, че медното звънчение вече кани за първия урок в клас. От всички днес очакваме опора и молим, с вяра гледайте към нас. Помнете, всички най-велики хора са почнали така, от първи клас. Беше нойно лято, щедро и богато, удивиха ни танци, бяхме с тебе стуртен ден. 3 марти бя за нас, светло влюбен ставах аз, музика, ритъм си, обич и неба крик. Че радост голяма, че песен, че вик, сега съм на мама, любим ученик.
първи клас. Здравей, училище любимо, запей звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча без да правя грешки? Четенето лесно, писането лесно, но от тази задача иди ми да плача. Да си първокласник, то не е шега, колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя, мирно на чина си трябва да седя. Пиша букви и чета на глас, и разказвам ясно, и внимавам в час. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е шега. Приятели, не се плашете от трудностите. Вярвайте на учителите си. Следвайте техните съвети, така всичко ще бъде по-лесно и приятно. Учете се, за да знаете. Учете се, за да виждате надалече. Предаваме ви ключа на знанието. Желаем ви успех по пътя на науката. Обещаваме да го пазим, обещаваме да се учим, за да сполучим. Порасна, ученик си вече, радостна и горда, мама днес ми рече. Примерна да бъдеш цялата година, да четеш, да пишеш, мирничко начина. Приветствие към малките първокласници от името на родителите ще поднесе госпожа Кремена Фарчанова. Септември е празник, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Има нещо особено в този ден. Той винаги е бил тържествен за всички. Този ден събира в едно безгрижието на младостта и опита на мъдростта. Той символизира стремежа на българина към духовност, наука и просвещение. Скъпи първокласници, обръщам се към вас, които за първи път ще прекрачите прага на училището. Подайте с ръка, подайте с вяра и доверие ръка на своите учители, които ще ви поведат по пътя на мъдростта и знанието.
Пожелавам ви щастливо детство и успехи в учението. На добър час!